Андрей, правиш колата ли? Правиш колата ли, бе? Искаш я пиенеш малко? Дай му, бе! Дай му! Ти не давай къл, бе. Дай му да пие. Това да не говори масово или си го смеява и трябва да пи. Не ли смени главата? Явно се за мотор. Сега поне не траката, да палиш на малко. Сега поне? Нали сутрин като я палиш тракаше? Сега не. Къде да знам? Не сега не трака на такова малко. Андрей, попипаш. Ама си е... Какво си, това съм търкал маслото с него. Ама си... Гола. Аз съм казах на дърти, ме се стори, че... си издуха мотора. Анди, гледай към камерата! Да изкараш го. Аз... Що? Кой? Гумични капани, сегменти, това, че си горе масло. Горе ли масло? О, това е. Ма тя горе масло от турбината, бе. Тя и турбината ще ходи, ама